Той е футболист номер 1 на България рекордните 7 пъти. Голмайстор на английската висша лига, голмайстор на националния отбор на България за всички времена, световен клубен шампион, 2 пъти шампион на Англия с Манчестър Юнайтед, 2 пъти избиран в идеалния отбор на английската премиер лига и двукратен носител на златната обувка на дивизията, 3 пъти финалист на Шампионската лига. Глобалната организация Супербранд ви връчи почетна награда за принос в промоцията на бранда на България по света. Какво значи тази награда за вас? Хубава награда, в смисъл след толкова време в моята професия, горе-долу 16 години. Хубаво човек да получи признание, пък и всеки човек става хубаво, като получава награди, няма какво да се лъжим. Така че хубаво е, че хората оценят това, което правя, а аз се стремя да показвам, че бранда България извън пределите на страната си заслужава. И мисля, че се справям добре. Има ли сте предложение да приемете чуждо гражданство, например? Нарекох ви спортен феномен на церемонията. Хората прекаляват понякога с определенията. Просто играя в футбол, старая се да го правя по най-добрия възможен начин и се получава в повечето моменти. Благодаря за наградата. Наистина, както доста хора могат да кажат, е, че като си вършиш съвестно работата, винаги е хубаво да те отличат. И аз след повече от 16 години в професията си, популяризирайки бранда България в чужбина, наистина благодаря за наградата. Показвам, че наистина този бранд е така доста спешъл и ще се опитвам да го продължавам да го правя както на терена, така и извън терена. Затова благодаря още един път и лека вечер. Почетна награда получихте и заради вашата отдаденост към подкрепата на млади таланти чрез фондация Димитър Бербатов. Защо темата за талантливите деца е толкова близка до сърцето ви? Защото самият аз вече може би не, но едно време бях талант и ми помогнаха както приятели, извинявам се, както приятели, така и семейството, но трябва да са точните приятели и семейството трябва да е разбиращо към това, което се опитва да прави детето, да речем в случая, тъй като родителската амбиция може да бъде много лошо нещо. Така е. Виждал съм го и го виждам. При мен случай беше различен, разбира се, но родителската амбиция може да изиграе лоша шега. Може, да, защото свръх амбицията на родителите определено на моменти може повече да нарани децата, колко да им помогне. Това е мое лично мнение, разбира се. Дълго мога да говорим по темата, но е факт в много семейства. Особено в футболно отношение съм виждал как на млади момчета отстрани говорят, викат и така нататък. Няма да се отрази добре и не се отразява добре. Примери много в миналото, ще има примери в бъдещето, затова родителите да бъдат по-толерантни към децата си. Детето, като дойде момента, ще избере пътя, по който иска да тръгне. Съда, разбира се, по себе си, тъй като аз съм имал свободата да избера пътя и се радвам, че съм избрал правилно. Продължение на вашия отговор, ако трябва да дадете пример със себе си, кой елемент беше най-важен за развитието на вашия талант? Дали беше треньор, среда, чужбина, дисциплина? Всички тези фактори, като ги обединиш, ти помагат по свой собствен начин. Всичките, които изброи, наистина ти помагат, но в края на краищата ти да има момент, в който ти сам трябва да избереш по кой път да тръгнеш. Ще са два, или взимаш правилни, или неправилни. Така че затова казах, че атмосферата, в която и особено в България детето се развива, нали, е много важна, тъй като мога да попаднеш сред хора, които ти влияят по особено негативен начин, да не го усещаш, но да е така. И обратното, да си сред хора, които те поощряват, знаят как да ти влияят добре, да развиваш потенциал, който имаш. Трябва да имаш талант, но само с талант не става, трябва да го развиваш. Трябва да имаш подходящите хора около себе си, които да те поощряват и да те насърчават да развиеш таланта си. Трябва да имаш късмет, разбира се. Без късмет не може, аз мога да свидетелствам за това. Така че тези и много други фактори и малки детайли, като се съберат и се наредат, както планетите се нареждат, така и по този начин се нареждат и нещата се получават. Но трябва си наистина, което си е работа трябва, за да може да се развиеш. Вие сте доказан спортист, обичан и уважаван в страната и в чужбина и сте натрупали състояние. Защо вие да се занимавате с фондация? Защото виждам, че има талантливи деца тук и тъй като аз съм българин, дадена ми е подкрепа в България, връщам я обратно. И разбира се, не става въпрос само за спорт. И
конкретно във футбола, тъй като хората ме виждат, ти ме виждаш, мислиш футболист и така нататък. Аз имам различни интереси извън футбола, така че в фондацията ми е много важно това. Даже много малко, даже футболисти няма в моята фондация. Повечето са математици, цигулари, пианисти, в различни сфери, които им даваме поле за изява и те отиват в чужбина на олимпиади, на състезания и громят всичко наред. Ако хората, които проявят интерес, видят за какви успехи става въпрос, наистина ще се чувстват доста горди, както съм аз. Това са деца, които се надявам само се развиват по такъв път, защото децата знаем, че всеки е бил дете. Развиват се, искат да са едни, след това искат да са други. Надявам се някои от тях да продължат по пътя, който са поели и да оползотворят макс потенциал, който имат. Смея да твърдя, децата са много, днешните деца и днешната генерация е много по-умна от това и по-напреднали в това, което бяхме ние едно време. Така че може би на тях до някаква степен е малко по-лесно, отколкото на нас ни е било. Но пък и това е нож две острията. Сега ето, опитвам се аз да ми помогна, тъй като ако нямаше фондацията, може би по някакъв начин нямаше да могат да изпъкнат по начина, по който изпъкат в момента. Така че ние бутаме в правилната посока и от тях вече зависи дали ще поемат по правилния път и най-вече от семейството. Талантливите деца от вашата фондация бяха снимани за годишен календар. Календар е още факт, аз съм го виждал. Нямам време, просто взето съм твърде много шега. Получи се супер. Много бях доволен от работата, както винаги с Първа инвестиционна банка, хората, които не подкрепят. Така че свършихме нещата. Хората се надявам да останат доволни от календара, да са причастни към каузата, която правим, тъй като всеки закупен календар и банката ще удвои парите и след това отиват в фондацията, където пък вече могат да изпращаме децата навсякъде по света. И разбира се, да имат амбицията и това желание да успеят в живота, за да постигнат нещо от себе си, за да може някой ден, да речеме, да бъдат на моето място. Аз съм свидетел и съм примера, че си заслужава. Какви таланти бихте искали вашите дъщери да притежават? Това е доста труден, тежък въпрос, но тъй като аз, както всички бащи, позволяваме повече неща на дъщерите си, така и аз съм абсолютно същия, но предполагам, че дойде момент, в който ще трябва да отговоря на въпроса, който ми зададе, но сигурно ще го направя, когато съм насаме с семейството си. Как ви промениха те, децата? Промениха, може би трудно. Аз съм си същия. Още от едно време хората, които ме познават, ще знаят за какво говоря. Но децата дават така да се прибереш вкъщи и да имаш тази невинност и наистина радост, когато погледнеш в очите на детето. Просто чистата радост, която те видят, може да го видиш в очите на детето и това е наистина най-хубавото. Благодаря ви. Въпрос от спортните колеги, от колегите от спортна редакция. Защо избрахте ПАОК и Солун? Защо избрах ПАОК? По много причини, но избора, който съм направил и съм правил в живота си, всичките си избори са били на базата на много други фактори, но това ще бъде изяснено някой ден в книгата ми. И един въпрос от вашия познат, Сашо Диков. Ще се жените ли скоро? Чао! Благодаря.